Ритъма на мечтите ти. Как се усмирява с... Мървичам три, касам бахомбе, чето спахаджая, джамаре, мара, свайдаричам три. Част. Мървичам три, спри, касам бахомбе, роли, чето спахаджая, джамаре, мара, свайдаричам три. Мочамичам три, беби, таха. Мървичам три. Kasumba humbe, cetus pahajaya spri. Това е нашата роли. Не, това е шурити. Абе, хора, аз не съм роли. Аз не съм шутри. Аз съм шутри мармах. Ханца ще го направи. Защо е загони нашата роли? Тя е нашата роли. Това е джунки. То на Бог сила. Този път се оттърва. Но другия път трябва да съм по-предпазлива от кака, от Прем, от Календер, Амар и кака си Мар. Кръку, джрака, мърки, джраки, мърка, джрака, мърки, кръку, джрака, кръку, джраки, джрака, кръку, джрака, мърки. Зънгър, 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 зънгър. Не се страхувам от теб. Не те ли срам с този семейство да играеш? Мървичам, Зънгър, зънгър. мървичам три, касумба